Намирам се с известната актриса Яна Маринова в Младежкия дом във Варна по повод едно събитие. Може ли да ни разкажете за това събитие? Да, може. Аз искам само да представя журналистката, която ми взима това интервю. Ние започваме след малко срещата, която е дискусия на тема домашно насилие и агресията изобщо, не само в училище, в заобикалящата ни среда. На какъв въпрос да отговарям, интересно ми. Защо точно на домашното насилие? Има и много други теми и защо изобщо на насилието? Всеки човек е важно за мен да си избира. Няма значение, че се чуват хора. Няма значение. Всеки човек... Не, това не е проблем. Да, всеки човек е много важно да работи и по някакъв начин да прави нещо, което за него той чувства като значимо, независимо дали някой може да ти се подиграе, независимо дали на някой това в момента не му е тема за разсъждение. Ти имаш нещо, което ти се случило, искаш да кажеш нататък, да предадеш нататък някакво знание и много често можеш да бъдеш обвинен за това, много често можеш да бъдеш аплодиран. И от една страна, ако си аплодиран, може да се самозабравиш и да се самоувеличаеш, да кажеш, леле, колко съм известен, оцелих, нали, таргета и сега темата на момента. А пък когато ти се подиграват, може да се свиреш и да си кажеш, бе, явно сега сигурно не съм, нали, не съм озрял за това нещо. Така че за мен тази тема е важна, защото съм била в, да кажем, в ролята си на жертва на домашно насилие, на агресия в училище и на улицата. Не казвам роля, защото през живота си ни се случват най-различни неща и когато се обърнем особено назад в спомените си към тях като нещо, което се е случило, което сме изиграли, което сме преработили и вече сме много по-уверени, самостоятелни и можем да правим много по-интересни неща и да разказваме за опита си досега, това вече си е един напредък, да не кажа успех като човек, като личност за това. А как можем да се справим с насилието? За мен стъпките са страшно много, но ако трябва, примерно, буквално като за блиц интервю да кажа някои стъпки, на първо място трябва да се сетиш как си се чувствал преди да се чувстваш в капана. Какво си обичал да правиш? Какво те е карало да се чувстваш супер доволен, много красив, много готин, да изглеждаш така в очите на хората, че те да те харесват. Да си спомниш, примерно, някакви забавления, които си обичал. Които не са те водели надолу, които са те карали да, нали, буквално, не метафорично да летиш. Да си спомниш кой си бил преди да започнеш да се чувстваш жертва на насилие. Или насилник, между другото, защото, но това е много дълга тема, но независимо дали си в ролята на жертвата или на насилника, да си спомниш какъв си бил преди това, преди да станат тия страшни неща. Това е една от най-важните стъпки за мен. Да кажем, че втората, те могат и да са вайса върса, едната да е първа, друга да е втора задължителна, е да споделиш. Защото какво правим, когато се чувстваме много оплашени, когато всички те питат, ти си супер нервен, искаш да им треснеш вратата в носа и не искаш да споделиш, всъщност ние искаме да споделим. Някой да те разбере, без да ти се подиграе. Така че споделиш. Един ти се подиграва, втори ти се подиграва, трети ти се подиграва, четвъртия казва, абе, аз имам същия проблем. И тогава чудото става.